И сега по азиатските въпроси ще си говорим с един от най-добрите ни експерти в тази област. В студиото ни вече е професор Нако Стефанов. Добро утро, професор. Добро утро на вас и на вашите зрители. Петък, съвсем близко е вече, срещата на лидерите на двете Кореи. До сега имаше опипване на почвата така от разстояние. Вече започват срещите на четири очи. Какви обаче ще са тези срещи? Какво точно ще става там? Какви са вашите очаквания? Първо трябва да кажем, че тази среща несъмнено се създадоха благоприятни условия за подобна среща. Това беше фактически заявлението на Ким Чен Ун, че КНДР се отказва от по-нататъчни ядрени опити и с ракети. И нещо повече, даже една от площадките за тези опити ще бъде абсолютно закрита, като една първа стъпка за едно решаване на проблемите на Корейският полуостров. Даже и американски експерти ще пуснат да разглеждат какво става. Да, определено. Ами, знаете, че следващата среща ще бъде с президента Тръмп. Така. Несъмнено, тук се заставя въпроса на къде ще се върви по-нататък. Според мен, като една първа стъпка, несъмнено това, което вече стана, снижаване на напрежението, възстановяване на връзките между двете страни, включително с един акцент върху икономиката. Ким Чен Ун заяви, че от тук нататък усилията ще бъдат преди всичко за един икономически скок на Корейската народно-демократическа република, и което да допринесе до повишаване на благосъстоянието на населението. Като в една по-далечна перспектива, тук вече се говори за формулата. Тук несъмнено ще има опипване между двете страни за тази формула една страна, две системи. Тоест, въпреки политико-идеологическите различия, да се създаде една страна, която да може активно да си сътрудничи при всичко в икономически план, за което има несъмнено условия. От една страна това са високите технологии на КНДР, не бива да, т.е. на Северна, на Южна Корея, не бива да се забравя, че Република Корея през последните 2-3 години това е призната за най-иновационната страна в света. Т.е. там определено има високите технологии, има ги тези огромни позитиви, плюс населението с много добра квалификация, трябва да кажем, на Северна Корея, на КНДР и с ниска цена на работната ръка. Освен това, в Северна Корея прави впечатление, че Ким Чен Ун, въпреки системата и въпреки режимът, който е там, прави много интересни стъпки или отстъпки в посока благоприятна среда на частни инициативи. Точно така. Тоест, той тръгна по този път, тръгва по този път и той вече тръгна по този път, по който тръгна Китай. Тоест, това, което се нарича, нали, модел на социализъм, пазарен социализъм, нека така да го кажем. Това е модел на пазарния социализъм, по който върви Китай, както виждате, доста успешно, по който върви Социалистическа република Виетнам. Фактически той също тръгва по този път на така наречения пазарен социализъм, където допускане на частна собственост, допускане на частни инвестиции, даже привличане в значителна степен на частни инвестиции, използвайки онези позитиви, които има страната, а те са от една страна действително квалифицирано население, пак повтарям, имайте предвид, че там си има една много добра система на образование, масова, т.е. плюс ниската цена на работната ръка, което е изключително примамливо, особено за Южна Корея в тази ценова конкуренция, която днес върви по света. Което трябва да кажем, че създава така някои, бих казал, тревожни усещания в някои съседи. Пример да кажем една Япония, ако се изправи, да кажем, пред един икономически потенциал от 75 милиона, тъй като толкова горе-долу ще станат, ако се създаде формулата една страна, две системи, това е вече един много сериозен икономически потенциал и технологически, който може сериозно да бъде сериозна конкуренция за японските високотехнологични стоки. Само за Япония ли обаче? Не само за Япония. Бих казал за целия свят по принцип. Имайте предвид, че цялата тази ситуация стана според мен възможна в резултат на въздействието на Китай. Китайската народна република. По принцип, даже формулата, макар че в КНДР смята, че те са първи излезли с такава формула, но знаем, че основният така привърженик на една такава формула, една страна, две системи, това е самата Китайска народна република, която предлага същата тази формула по отношение на Тайван.
Самата Китайска народна република, знаете, наскоро имаше среща между Си Цзинпин и Ким Чен Ун, с която среща фактически се така премахна онова дистанциране, което съществуваше между тях. Това дистанциране определено беше във връзка с онзи курс на нуклеаризация, нека да кажем, на КНДР и на снабдяване със собствени ракети. Знаете, че КНДР, че Китайската народна република даже подкрепи онези санкции на ООН спрямо КНДР във връзка именно с тези ядрени опити и с опитите с ракетно оръжие. Тук обаче КНР трябва да кажем, че въобще не е заинтересован от някакво напрежение на Корейския полуостров и въобще около него всякакво напрежение. Това е противопоказано за тази политика, която води тази страна. Плюс такава нуклеаризация на такива страни, относително малки страни, нали, това можеше да доведе, да речем, утре един Тайван, да кажем, да иска да се снабди. Той също има потенциал да има ядрено оръжие. Една Япония да има ядрено оръжие. Някакви други страни също в зоната да имат ядрено оръжие, което ще бъде не само противопоказано на глобален план, особено на тези ядрени сили, но особено на КНР като така регионален лидер. Подобна ситуация не беше абсолютно в никакъв негов интерес. И мисля, че те тук намериха модус вивенди за тази политика, която води Ким Чен Ун, и най-вече според мен е именно Китай чрез тази среща стана гарант за тази денуклеаризация на Корейският полуостров. Сега, как ще върви това нещо? Предполагам, че винаги ще има някакви така трудности, неравности по този път, но да се надяваме, че ще се върви успешно по този път. Значи, вие въобще не случвате съвсем скоро да имаме на Корейският полуостров нещо като нова федерация, Севера и Юга? Едва ли ще бъде скоро, но не го изключвам в една по-далечна перспектива. Пак повтарям, скоро това едва ли ще бъде. Имайте предвид, че в самата Южна Корея има противници на това нещо. Да, Ким Мун Джаин, т.е. новата политическа така конюнктура е благоприятна за подобно нещо. Но в самата Република Корея също има сили, които са против това нещо. Това също не трябва да се има на предвид. Трябва да се има на предвид, че най-вече, да кажем, тук много ще зависи и ключово значение за позицията на Южна Корея ще играе с позицията на Съединените американски щати. Точно, Тръмп сега какво ще направи? Още повече, че тук много се говори и за мирно споразумение. Противници също има, предупреждават някои. Иран, например, предупреждава Ким Чен Ун да внимава с американците. От друга страна, съветници на Тръмп го предупреждават да внимава с капаните, които му залага Ким. Сега, кой какви капани залага тук и за какво? Ами вижте, тук вече се започва, аз затова казвам, че в близка перспектива в никакъв случай не може да се говори за някаква такава федерация, но в една по-далечна перспектива, като че ли има възможност, пак повтарям, има възможност, което не означава не всяка възможност се реализира. Както виждате, има доста сериозни противници в това отношение, има много сериозна създадена система на недоверие и после тук се започва една голяма политическа игра. Ако това стане, някакви компромиси. Какви ще бъдат тези компромиси? До къде ще стигнат тези компромиси? Тъй като фактически това би означало в някаква степен, значи щатите да отстъпят. Тоест, политиката на Китай е да си върне така близките страни. Няма що да се лъжим, Корейският полуостров е доминиран от Китай в продължение на хиляди години. Там може да е имало конфликти, но винаги е имало, дето се казва, една доминация на Китай, който я изгуби тази доминация фактически през 19 век, когато той самия стана на практика една полуколония. И фактически това, което прави в момента Китай, това е желанието да си върне онази ситуация, която съществува хиляди години назад, при което имайте причина, когато говорим за доминация на Китай, това не е била типа европейска доминация. Самите корейски държави, защото там никой не са били по една, там са били по две, по три, по няколко, по четири. Даже има корейски държави, т.е. когато даже има една корейска държава, тя се ползва с много голяма автономност. Разбирате, изключително голяма автономност прямо Китай, въпреки че Китай е доминирал. Така че една такава ситуация, според мен, в една абсолютно нова среда, естествено, днес сме в абсолютно нова геополитическа, технологическа, икономическа среда, но едно такова благоприятно, бих казал, патерналистско отношение на Китай спрямо Корейския полуостров, спрямо цели Корейски полуостров, не само спрямо КНДР, тъй като спрямо КНДР това си го имаше и преди. Значи това е, може би, желанието на Китай да създаде една такава ситуация. Не бива да се забравя другият много важен момент. Основен търговски партньор на Република Корея, това несъмнено е Китай. Даже когато се изпитваха трудности, да кажем, другите високоразвити капиталистически страни,
Южна Корея вървеше нагоре и това, че тя имаше една достатъчна динамика, добра динамика, която изведе именно като една ключова иновационна сила в света, беше благодарение на тази търговия, дето се казва, с Китай, който като един сериозен потребител на южнокорейските стоки, изделия, високотехнологични и така нататък, създаваше тази динамика на Южна Корея. Тоест, ако Южна Корея се наложи в един момент да тегли навезните между САЩ и Китай, тук все пак не бива да се забравя особено силната военно-политическа зависимост на Република Корея, на Южна Корея от Съединените американски щати. И пак повтарям, един ключов играч, който не бива в никакъв случай да бъде изключван и чието мнение ще балансира всекакви такива, бих казал, опити, ако той сметен, че това не е в негов интерес, това са Съединените американски щати. Все пак те играят една ключова роля там. Те имат един ключов съюзник, какъвто е несъмнено Япония. И тук ще се види и пък Япония какво ще иска за себе си. В тази игра къде тя ще търси себе си. Не бива да се забравя да кажем и Руската федерация, макар че в дадения смисъл тя заема една благоприятна позиция към подобна възможност за тая формулата, за която говорим, една страна, две системи. Още повече това е изключителен интерес. Тя отдавна предлага да се прекара един газопровод, който да минава през Северна Корея и да излиза на Пусан, фактически на, през Южна Корея и оттам, да кажем, даже Япония, ако желая да купува газ и така нататък. Коя среща ще се окаже по-важна? Сега в петък между Севера и Юга или предстоящата с Тръмп? Мисля, че най-важната, несъмнено, това ще бъде предстоящата с Тръмп. Няма защо да се лъжеме, каквото и да говориме, Мун Джеин, несъмнено, той води една, бих казал, се опитва да води една самостоятелна политика, но тази зависимост, която има спрямо Съединените американски щати, поставя ключовият играч, несъмнено, със Съединените американски щати. Следва обаче една друга среща, имате преди, че се готви още една среща, това е вече между Ким Чен Ун и Шинзо Абе. Така че ние там ще наблюдаваме, бих казал така, много интересна игра. Не бих казал някаква трансформация сериозна, на този етап според мен е много рано, не може да се говори за едно подобно нещо, но ще наблюдаваме началото една голяма игра, където ще бъдат заложени различни интереси, ще има търговия, да се казва, по отношение на това каква позиция, какво да се взема, как да се взема и в тази игра никакъв случай не бива да се забравя, че другият ключов играч, това несъмнено е Китайската народна република. Ето, значи, сега една страна са щатите, от друга страна са Китай. Китай се захвана с завръщането на Куприната. Имаме две минути, искам и се много да ви питам и за ситуацията сега актуалната там. Индия обаче се опъва. Ами ето тук пък другата игра, която е несъмнено. Индия като мощен регионален играч, тя разглежда този... нека така да кажем, този проект, той е гигантски проект. Имайте причи, в момента в човечеството няма по-голям проект. Както на времето в древността и даже в средновековието, най-големият икономически така, съвместен проект, това е било старият път на Куприната. Нали? В момента така наречените е един пояс, един път, т.е. новият път на Куприната, това е най-големият икономически проект. И тук Индия вижда една така запаха за себе си, че тя може да остане отстрани още повече, че в този задаващ многополюсен свят, трябва да кажем, че Индия се опитва и според мен има целият потенциал също да стане един от полюсите на този многополюсен свят. Този, който в момента се заформя. Не казвам, че е формиран, но в момента тенденциите са именно към създаването на един многополюсен свят. И за Индия това е много важно, тя да бъде един от полюсите. И в момента тя балансира. Виждате, противопоставя се на Китай, тъй като той в регионален план е неин определено, айде да не кажем, съперник, нали, противник, но определено е конкурент. Но може пък и да размисли. Предстои още една среща. Премиера на Индия ще ходи в Китай. Ами вижте, размисленето ще бъде какви компромиси би направил Китай. Разбирате, тук пак се задава една друга игра. Пак е търговията, да. Какви компромиси се правят, на какво, как и що. При което, забележете, тук се наблюдава една много интересна консолидация, бих казал така. Тя вече започна тази консолидация между Индия и Япония. Фактически Индия с този огромен потенциал, пазарен потенциал. Имате причи, Индия в момента се развива с много високи темпове. Там така или иначе се дига благосостоянието на населението. Те създадоха един много интересен модел, където големият бизнес е тясно, се има така наречената малка икономика, която играе огромна роля и тя, именно чрез малката икономика основно върви това повишаване на
все пак голямата бедност, не може да се отрече това нещо, но се наблюдава един постоянен растеж на благосостоянието на широки индийски маси, благодарение на тази малка икономика. Тоест, те имат един огромен пазар. Но Индия има нужда от технологии. И погледнете тук, ако се съчетаят японските технологии с огромният пазар, т.е. те имат възможност да създадат една старата мечта на Япония и бих казал новата мечта на Индия, много собствена технологическа неща, зона. Очевидно ще много... стават в региона и вероятно не случайно е това съвпадение и насищане се срещи точно в тези дни. Точно така. Там региона, там и преди това динамиката беше голяма, но сега тази динамика се засилва още повече, при което тази динамика за забележете, ако преди беше така да се каже вътре в страните тази динамика, сега се засилва тази междустранова динамика на взаимоотношенията, на икономически, технологически. Именно там според мен ще наблюдаваме създаването на новите технологически зони, което е и бих казал една важна основа за това, което наричаме много полюсов свят. Добре, нашето време приключи, но пък още по този въпрос и по тези теми ще могат да чуят и студенти и академична общност. Днес имате конференция. Да, днес има конференция в Софийския университет, която започва в 9 часа. Който желае, може да заповяда. Там е отворен, да се казва, само една регистрация е необходима, като се влиза. Така че там ще се чуят, бих казал, много интересни доклади по този въпрос. Много ви благодаря, че пак ни гостувахте и до следващите срещи, защото очакваме сериозно развитие, както и вие сам прогнозирахте в този регион. Професор Нако Стефанов, гост на Европа сутрин, след още няколко минути. Пак с новините ще се срещнем.